безопасен път, чрез който можеш да стигнеш от центъра на Бояджик до магазина в Бояджик и от магазина в Бояджик до къщата на моя приятел. Безопасно, без никакви чудовища. И играем днес играем в играта Herobrine is Held. Всъщност играем За Xbox 360. Така и играта е Xbox, само за Xbox и за мощни компютри, както нашите. Играем на мултиплеер. Моят не е мощен. Всъщност, да, ама и за неговия става. Става за Windows XP и за Windows 7 Vista. Всякакви версии. Тази игра е препоръчително реална и можете да се здобиете, като я закупите от Steam. В нея всичко, което виждате е реално. Да, врати, прозорци и така наречените къщи в това наше село, Абсолютно всичко. което сме открили. И дори ти да снимаш своето тяло чрез камерата. Тя е в играта. Ето виждате, дори има и коли, разни неща, които... Камерата е вградена в самата игра и тя заснима тялото ви и го пренася в играта. Аз и приятеля ми изглеждаме така, както сме сега в играта. Тази игра е специална И говорим чрез микрофон. Ние в момента сме на компютъра. и говорим чрез микрофон. Това е Herobrine Sword Minecraft 2009. Ето го и магазина. Ето го магазина, където ще си купим разни неща. И ще отидем към... В играта се пише Виктор, а той се пише Мартин, както на реално. Дори изглежда нереално, само че ние в момента сме на компютрите си и говорим по микрофона, затова се чува глас. Да, така е вярно. Показвам се пръстите. Ето сега ще кажа нещо през микрофона. Играем чрез Oculus. Сега ще ви кажа нещо през микрофона. Например, какво? Не дей правите. Как го правиш? Мод ли имаш? Не, правя го през микрофона. Олигвам се през микрофона. Виждам в момента локва. Ние в момента сме в Ямбол, само че в играта ние сме на първо ниво, Бояджик. И това е Майнкрафтовият меч. Второ ниво ще бъде Америка. Трето Хавайче, а най-последно в Ямбол. Малко странни нива. Тази игра сме създали ние. По-скоро приятеля ми е Виктор. Да, ето ме мене. Не знаех за тази игра и той ми каза. Ето има дори и коне за въртина там. Има дори и коне, че са вградени в играта. И диамантчени оръжия. Които са така пресъздадени. Има ремаркета, коли и много други работи. И това беше за нас. Това беше първият епизод. Това беше първият епизод от нас. Гледайте го в YouTube, когато го качиме.